Най-така доброто изследване и най-добрия начин да разбереш дали меда е истински е след като мине лабораторно изследване. За съжаление, преди това няма как да се разбере това. Има специални документи, които издава лабораторията. Цената е показател, защото винаги, когато един мед е обременен или нещо не е в ред с него, те винаги сварят цена, за да могат да се отърват от него. Смесват меда с частично или с глюкоза, или с изосуит, за да увеличат, примерно ако не са имали голямо производство, могат спокойно да го смесят. Това няма как да се разбере в вкуса, за съжаление. И го продават за чист мед. Правят много неща, защото се хващат после. Когато отидат в лабораторията и няма как да не се хване това нещо, но казвам още един път, нека хората се насочат към производители, които държат на качеството си, които са сигурни, че си изследват медовете в лаборатории, защото няма по-сигурен начин от това да се види, че меда е истински. На опаковката, която не е мед, много има такива за чай, има ги в хотели, в бензиностанции. На тях си пише просто, че това е елексир или меден букет или нещо такова, но не пчелен мед. Пише ли пчелен мед, той трябва да бъде пчелен мед, трябва да бъде пчелен продукт. Слагат пчели, слагат лъжички от мед, но задължително трябва да не пише пчелен мед.